И в днешното видео ще направим видео за Fortnite. 6 пъти избърках там някакви си глупости, трябваше да го правя от начало, както и да е. Това не е толкова важно, колкото да си направя видеото. Чудете защо не съм качвал, например, ако някой искал на Fortnite от време, просто защото ми се качваше. Това беше. Купил съм си нови 3 емота, имам нови скинове. Ето единия е роли, няма да ги пускам, защото ще минат 1000 години. Единия е роли. Втория е Старлет и последния искам да го пусна, защото го харесвам много. Един приятел играе, но това мен не ме... Добре, тъкмо ще да си показвам скиновете и времето свърши, както и да е. Няма много скинове, сигурно са 36-37. Ама те всичките са от Battle Pass-ове и два, които просто ги получих. Мисля, да, два, които не знам как... Аз изобщо не знам как тях получих. Моля? Така, добре. Както виждате, играя на компютър и на лаптоп. Чудите с момента. Това е новият ми лаптоп Acer. Не е нужно. В момента някой ще помисли, ти правиш реклама, спри. Не, просто казвам на Acer ми е геймърски и да, това е единственото, което ме вълнува. Обаче сега се чудите, що бъгва и да, защото просто като съм близко до 1500 човека, малко ми забива интернета, извинявам се, но не забравяйте да се абонирате за канал с камбанката и фраснете лайк бутона. Тук нещата не са такива, каквито аз си мислех. Така, мога да правя някой друг кил. Сложно ми е така мъничко, обаче свикнах хора. Това е. Ще трябва да се свикна. Добре, да се оправим, да бъдем готови, за да ги... така, щях да кажа една глупост, но както и да е. Няма да я казвам, естествено. Ето, number one сме пише, че сме number one най-добрите. Какво ми се пречкаш, бе? Бах ти коронката. То е някаква коронка. Има ли чест? Да, мачка и Гришко. Там има чест. Скачваме, вземаме оръжието, слизаме, пребоядисваме ли се или там каквото се казва. Слизаме да вземем двата хубави честа, без по възможност да ни убият. Какво? Не ми кажа, че... О, добре. В първият момент си помислиш, че няма оръжия, но ето, че има. Ето, пребоядисахме се, станахме хубави, обаче това не е хубаво, ще си... Кой, бе? Кой? Някоя ботка. Кой? А кого направи това? Омага, това е бил този човек. Не. Ти да не съм е докоснал. Той какви шегички си прави с мен? Ето кой е бил, бягай. Ти дребен! Чакай сега. Какво? Да, бе! 1000 човека! Да, естествено, що па да не дойдат 500 човека. Първа игра. Лоша. Не знам, що тирохфоби, както и да. Така. Моля ти се за Бога. Моля ти се. Че ще продая наистина скоро не само етапа. Давай, че ще ми гръмне главата. Тя вече ми е гръмнала. Battle Pass, по отношение на Battle Pass, ето този и този скин ми трябват. Обаче от тези скинове, този ми кефи повече от ето тази, затова първо ще си взема този скин. Това ми е любимия скин от тези. Добре, моля те, давай средоточи се, заед съм и за някакви глупости, просто съм притеснен. Това е реалността. Аз винаги съм притеснен, не знам що. Това е качулката, защото при нас малко ми е студено. Парното е бачка, заради пак някакви проблеми, то не че е бачка. Бачка, ама много рядко. Така, нека видим къде падаме в моето любимо място, на което правя най-много килове.
в Misty Meadows. Там буквално всяка игра пара минимум 4 кила. Минимум. Там това ми е новата любима. Това е локацията за килове. Аз там по принцип преди най-често скачах в Даяхт, в Спагети Грото и в The Duck Pound. Обаче сега... защо вървя? Обаче сега се качвам в Misty Meadows. Мога да отида къде беше това място. Кети Корнер, там има Митик Помпа, обаче аз тази Митик Помпа не я харесвам. Тъпа не, трябва един вакуум да изсмуква и докато се зареди минаха 500 века и аз вече умрях. Така, докъде сме? Misty Meadows. Сега просто ще седим чакайки 1000 години. Западнем! Много ми се спи наистина. Та вечер не съм спал, въртях се. Пишете, ако искате още различни игри да играем. Обаче за сега ще е само Fortnite, защото другите две, които съм решил, че ще си купа, са доста пари. Едната е 108 лева, другата е 125. Не се чудете кои са те. Едната е City Skyline, сигурен съм, че не сте чували. Може да ви се стори тъп, обаче на мен лично ми е интересна. В нея си архитект и ти си създаваш целия град. Смисъл, правиш помпите навсякъде, водата, тока слагаш, улиците, правиш летището. И прави си целият град сам, ама тук наместваш градуси, слагаш маркировка, много е сложна играта, наистина. А пък другата е Microsoft Flight Simulator, сигурен съм, че някой от вас поне ще е чувал. Това е най-реалистичната игра в целия свят. Няма друга по-реалистична. Буквално в момента мога да взема една малка честничка, ако я играх естествено, и да се бъсна в моята сграда. Да се бъсна тук, където живея. Ако сте виждали един от шортовете на, как се казваше този, I Shall Speak, как някакво се разбива с един изтребител и някакво като That's my house! That's my house! И се разби. И беше някакво мам! Правеше сама. Наистина, това е реално в играта. Което е готиното и аз много обожавам тази игра просто. Чакай. Удобно имаше такова за патрони. Няма да го откажа по принцип. По принцип няма, ама сега ще го в кавички. Вече не ми се живее. Не, така. Айде бе! Излез от тази миша дупка! Вижте, на енчката ми пише FNCS, постоянно го бъркам. Да имах кирка на FNCS, това ще да е най-по-готино вече. Тук моля. Защо трябва да има митик помпа на помпата, която аз мразя? За Бога, ололол. Един човек, който след малко ще си каже с Богом. Още патрони от тази помпа. Ах ти бе. Така. Моля. Така, мишка. Лаптоп, извинете. Бихте ли ми чули думите? Така тези почнаха май да се трепат зад къщата, въпреки че не ги виждам. Човек иска трепаница и сега ще я получи. О, мага, то горе бе. Чакай бе, идвам. Къде бе с мен? Бам. Това става като когато един човек е слаб. Така. Тук ми се видя едно хубавичко така нещо. Не знам откъде се ги взели за Бога тези нещица. Добре, лута ми вече е доста хубав. Нямам никакви оплаквания от него, което ми харесва. Харесвам като нямам оплаквания от Fortnite. Давай, ще те хвърля някой да се хилне. Така, както и да е. Отивай там горе. Не ме интересуваш. Отивай. За Бога, как падна само там? Мислех си, че ще отидеш при Свети Петър. Ма както и да е. Някой друг ден ще го видиш спокойно. Ма ти вече си умряла риба, то ти си вече при Свети Петър. Духът ти е при Свети Петър, а тялото ти е тука. Така. Аз просто обикалям и си взимам патроните.
Нека се разкараме. За жал златото го премахнаха пак. Оле, колко внимание кара млад шофьор. Никой да не се качва в таксито. Трябва само да при мен трябва да пише СОП. Майко, чакай. Зави. Как се кара? Добре, така. Побавно не. Следващата ми жертва, ето и не. Така, жертва. Ела тук, Къде си лаешей? Верно. Негърски бой! Ега ти негрите! Бят се вътре в къщата. Сте ли чували, че това е къща? Не ви е бойна арена. Излезте и се бийте, бе, като мъже, бе. Ах ти. Защо постоянно... Не знам, що се трябваше да си хаби патроните. Дай ми да игра с някакви ботки, които на мен лично ми харесва, защото просто аз ги убивам. Сутринта, преди да тръгна за тренировката ми по тенис, направих една игра, да се тествам. Направих рекорд 11 кила на трето място. От 100 човека. Внимание, кара млад шофьор, той не е много обучен. Не, мисля, че натисна грешното число. Да. Така, моля, ето аз така си подскачам за всеки случай, защото няма да е добре, ако някой сега ми каже бай-бай и ме дадне. Там има място да презаредя. Къде беше хеликоптера? Там имаше хеликоптер, чакай. Открадна ли се хеликоптер? Тук до този контрейнер по принцип имаше хеликоптер. Ето как се дава спирачка. Радио, Next радио. Искам да слушам Радио Нова. Къде е Радио Нова? Искам да слушам Лили Иванова. Добре, както и да е. Защо ми бъгва предварително? То аз вече го казах. Извиня. Не знам, както и да казах ли го, не го ли казах, и аз вече да какво казах. Извинявам се, че бъгва просто интернета, има някакви бури и глупости. Да, страшно. Така, в тази сграда един път ме убиха, което въобще не ми хареса, защото... Бакса на Мечо! Айде бе, бегай се. Не искам, трябва да бягам. Майко, това с боса. Това с митик помпа. Майко. Махи се. Не искам да те поглеждам. Хора, този е човека с митик помпата. Как умрях? Това беше бъг. Той как ме уби? Той не беше пред мен. Замахна един път. С това как ме уби? Видяхте ли го, защото аз се гръмна. Добре, 39-то място, както и да е, пак беше нещо. Айде бе! Ще се гръмна. Ако не заредиш. Така. Ще уейтнем. Появявайки се, както винаги, така. Искам да разгледам малко шопа, защото не съм влизал от време в него. Искам Air Jordan. Защото са зелени. Аз, както знаете, обичам зелено. Или дори да не знаете, както и да е. Някой хубав скин, нещо от този сортия да разгледаме. Така, те не са ги сменяли, всъщност сега като се замисля. Ето този... Това да не е PDD, брат. Чемпион Дрейк. Някой си е купил този. Има доста хубави скинове в Battle Pass. 1600 би ги дал, само да ги имах. Купил съм си кой танце тук, да. Хъг. Give me a hug. Така, този кой е 1500. На всичкото отгоре...
Брат, то сега ще влиза в играта. Омага. Добре. Хора, мисля с това да приключим този епизод. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за канала с Хембанката. А от мен мога да ви кажа само чао.